Форекс хирурга на вашите екрани с поредната доза прецизна Форекс търговия. Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за дневна посока на цената. Каква е идеята за дневната посока на цената? Идеята е да определим най-вероятната посока на движение на цената за следващия ден на база на предходния, разбира се, и кои ликвидности ще бъдат атакувани. Примерно при нисходящ тренд имаме ликвидности на купувачите, които ще бъдат атакувани първо и след това цената слиза към ликвидности на продавачите, които са в ниските стойности на фитилчетата на свещичките. Защо е необходима дневна посока? Необходимо е, за да можем да формулираме на база на дневната времева рамка, да можем да формулираме сделки, когато влезем на по-ниска времева рамка, примерно на едночасова или на 15 минути. И разбира се, тия сделки трябва да следват поръчковия поток, а поръчковия поток най-често следва дневното движение на цената. Какъв е основният принцип на определение на дневната посока? Основният принцип е следният. Ако цената не успее да затвори над или под предходния ден, то очакването е цената да продължи в противоположна посока. Какво означава това? Това означава, че ако цената не успее да затвори примерно под ниската стойност на предходния ден, очакваме следващия ден цената да атакува ликвидността, която се намира по върховете на свещичките. И обратно, ако цената само измете ликвидност от страната на купувачите, а не успее да затвори над предходните стойности, очакваме следващия ден цената да слезе рязко надолу и да достави поръчките в ниските стойности на свещичките в долната част на фитилчетата им. Какви са целите? Целите на движението на цената са само едни. Това са ликвидност или това са така наречените поръчки всъщност, или пари, къде са парите на пазара. Там, където има пари, това е магнит за цената. Разбира се, при един нисходящ тренд, при един нисходящ поръчков поток, очакваме цената да атакува първо високите стойности, там където има нива на съпротива или някакви си тренд линии, както искате ги наричате. И оттам нататък слиза надолу, за да доставя на продавачите. Така че имаме, за да задоволи нисходящия поръчков поток. Така че това е една постоянна обмяна, един постоянен обмен между продавачи и купувачи. Ето го, това е при нисходящ тренд, формулиране на така наречен ликвиден басейн или фитилчета, които са долу-горе на едно и също ниво, еднакви високи стойности. И имаме и свинг точка долу. При един нисходящ поръчков поток, първо атакуваме поръчките на високо и след това доставяме по-ниските етажи на тези ликвидности, които са чакащи тук долу. Разбира се, при възходящ тренд това нещо е обратно. Нека да разгледаме и няколко примера от реалния свят. Първият пример ще разгледаме евро-долар на дневна времева рамка. Както виждате, имаме така нареченият вътрешен бар. Ето, говорим за... Ето е този. В този случай нямаме ясна идея на къде точно ще се насочи цената. Затова е добре да изчакаме. Разбира се, във всеки един момент ние си маркираме зоните на ликвидност. В случая имаме зона на ликвидност, ето е тук. И следващата ликвидност е в свинг точката, ето е тук долу. Така че изчакваме един бар. Както виждаме, следващия бар цената проби под ниската стойност на предходната и това е сигнал, че с голяма вероятност цената ще продължи надолу. Следващата точка надолу, която би трябвало да бъде атакувана, е ниската стойност на цената за деня. Ето е тук долу. Така че очакваме цената да слезе. Ето е така. Надолу. Пускаме следващия бар. И ето виждаме как цената проби надолу. Какво е очакването, след като тази ликвидност е била отнета и изметена? Тази също. Тъй като в най-скорошния си вариант цената проби ниската стойност на предходния ден и затвори под тази стойност, очакваме, че цената ще продължи да задоволява и да затворя под ниската стойност на предходния ден. Нека да видим дали това е така. Както виждате, цената достигна до там, но не успя да затвори под ниската стойност, не успя да затвори. Следователно слезе надолу и след това се качи нагоре. Не успя да затвори под ниската стойност. Това е сигнал, че цената ще продължи накъде? Нагоре, атакувайки тези нива, това ниво. Разбира се, след това имаме това ниво. Нека да видим дали това е така. Същевременно създаде и свинг точка, ето е тук долу. Добре, нека да видим дали цената ще атакува високата стойност на предния ден. Скъпи приятели, както виждате, атакува и двете нива. Горната, висока на предходните 2 дни. Така че тия са отнети в момента.
Така, другото нещо, което се случи е, че не успя да затвори над тази свинг точка, не успя. И целият този диапазон в момента е голям басейн на ликвидност. Нека да го маркираме само набързо. Така, това е ликвиден басейн, значи тук има заключени множество поръчки. А тия поръчки, тъй като са от страната на купувачите, трябва да бъдат комбинирани с поръчки на продавачи. И къде трябва да бъдат тия продавачи? Те ще бъдат и тук някъде долу. Бихме могли да очакваме някакво движение от сорта на нагоре и след това атакуваме надолу. Разбира се, това е само сферата на предположенията на този етап. Нека да видим какво цената ни говори. За сега само се изграждаме някакъв сценарий, мислен. Значи имаме поръчки от страна на купувачите, тук горе имаме поръчки от страна на продавачите. Ето е тук долу. Ето ги. Okay. Така, това, което се случи е цената затвори над предходния ден. Сега очакваме цената да атакува високата стойност на предходния ден, но тъй като това е цял басейн от поръчки, най-вероятно цената ще атакува всички и след това ще достави на продавачите отдолу. Така че бихме могли да се маркираме примерно на една къса поръчка, да кажем от тук някъде. Без значение. Това е дневна времева рамка, не влизаме на по-малки времеви рамки. Просто чисто ефективно се маркираме. Ето някаква е такава сделка, примерно. Okay. И както виждате, скъпи приятели, това, което се случи е, че цената измете тези сделки и достави на продавачите след това. Продължаваме нататък. Става въпрос за месец август. Пазарите в август са ужасни. Общо взето има най-вече периодна консолидация и измитане на ликвидност, не е толкова еднопосочно движение. Така че бихме очаквали цената да се клати нагоре и надолу без определена посока. И повечето от тия концепции няма да са валидни в пълна сила, както в периоди на активност и на висока ликвидност. Така, нека да видим какво се случи. Цената измете и затвори под предния ден, затвори под предходната свинг точка, така че може да очакваме цената да атакува ликвидността на продавачите долу. Нека да видим дали това се случва в следващия бар. Ето, както виждаме, цената облиза долната цена, но не успя да затвори. Въпреки това все още сме в нисходящ тренд. Okay. Така, след като цената не успя да затвори под свинг точката, но успя да затвори под предходния бар, предполагаме, че ще атакува, или поне не се иска да атакува ликвидността на продавачите долу. Нека да видим дали това се случва. И ето, както виждате, тази ликвидност беше атакувана. Не успя да затвори. Okay, на този етап би трябвало да предположим, че цената ще атакува ликвидността на купувачите. Доста е трудно в този случай да се разбере къде точно ще отиде цената, тъй като затвори малко над ниската стойност на предходния бар. Така че трудно е да преценим на къде точно се движи цената. Както ви казах, това е август месец и има доста консолидация като цяло. Ето, както виждаме, цената атакува поръчките отдолу и не успя да затвори. Така че сега може да предположим, че ще атакува високите стойности на предходния ден. Нека да видим дали това е така. Ето, както виждате, затвори над високата стойност на предния ден. Сега логично е в този период цената да атакува ето е този басейн на ликвидност, който е горе. Okay. Като същевременно имаме свинг точка долу, която най-вероятно ще бъде атакувана пак по някакъв си такъв начин. За да продължим тренда надолу. Нека да видим къде ще атакува първо цената. Окей, с една същичка нещата се постигнаха по начина, по който обясних. Както виждате, с едно движение измитаме поръчките отгоре и доставяме поръчките надолу. Общо взето това е идеята на потока,
който е нисходящ поръчков поток. За поръчков поток отново си говорим в едно от видеята, ще поставя линк някъде на екрана, където може да погледнете. Надявам се това да ви предоставя по-ясна идея за това как цената се движи и какви са целите по отношение на дневна посока. Това правило може да го приложите и при 4-часова рамка, при 1-часова и така нататък. Става по-малко валидно. Добре е да го използвате на дневна рамка и след като веднъж сте формулирали откъде ще дойде цената и на къде ще отиде, можете на ниска времева рамка да влезете и да формулирате по-ясна идея за вашите сделки. Скъпи приятели, надявам се това видео да ви беше полезно. Въпроси, коментари са винаги добре дошли. Харесайте това видео, моля ви, и се абонирайте за канала, за да мога да продължа да правя това, което правя, да ви доставям повече информация. Благодаря ви и до следващия път.